Първите ми сделки бяха с англичани. Съм имал много интересни случаи. Например, звъни ми посред нощ около 12 часа, непознат номер, дига ми, казва, виж сега. Аз вика държа кръшмата в село Ейди кое си, село до Варна. Тук има един пиян англичанин лежи, не си е платил, какво да го правя, прибърках му джобовете, един с което намерих е твоята визитка вътре. Казвай какво да го правим този човек. Викам, сега ще кажа, знам къде живееш, защото аз съм му продал къщата. Вложиш го 2 пресечки надолу, вляво, зелената ограда, буташ го в къщата. Аз викам, утре ще дойде, ще оправи всичко. Това беше начинът да спечелиш хората. И англичаните, те препоръчваха. Много препоръчваха. Връща се в Англия, купи го в България, Делян е твой човек, това му е телефона, отиваш и само с него гледаш и имаме много доверие. И така останало става, съм получавал много препоръчване. И до човека и казва, ти си моят човек, еди кой си препоръча, дай да видим